Здравейте отново с въпросите от нашата електронна поща. Скъпи приятели, една най-малка част от тези въпроси са свързани с Ферари, с тяхното представяне в тестовете, с тяхното споразумение с ФИА, с това какво да очакваме от тях като представяне в началната фаза поне на шампионата тази година. Константин Димитров пита дали има някакви специални иновации в автомобила, дали след това, което видяхме на представянето, ще има нови компоненти, които да анализираме по време на тестовете, след това в първите състезания и така нататък. Като естествено има много въпроси, свързани с това, което Биното каза, като невъзможност за Ферари да достигне темпото на Мерцедес, на Ред Бул, както и за споразумението, което сключиха с ФИА. Значи, онова, което първо трябва да кажем е, че имаше много малко нови компоненти, които Ферари интегрираха от представянето на автомобила до реално заминаването за Австралия. Че колата им наистина не постигна онази скорост, която имаше миналата година по време на предсезонните тестове, но не това и беше целта на екипа. Отговаряйки на въпроса за новите компоненти, Биното обясни, поне в едно от изявленията си по време на предсезонните тестове, че няма да има нови компоненти много и за Австралия. Т.е. колата ще бъде тази, която наблюдахме на тестовете. А тя наистина не беше особено бързо. Реално Ферари беше единственият автомобил, който в първата седмица от тестовете не постигна по-добра скорост спрямо първата седмица от тестовете миналата година. Но наистина целта не беше тази. Това, което обясниха и Биното, и Фетел, и Люклер, беше свързано с търсенията, които имаха във Ферари да направят колата с много възможности за настройка, с много опции за работа с гумите, височина на шасито и ъгъл на движение на автомобила. В последния брой на списанието, разбира се, сме прегледали част от наистина новите компоненти, с това, че примерно радиаторите са малко по-малки и така нататък. Всички тези елементи са факт. Факт е, разбира се, и недостатъчната скорост на Ферари направите, нещо, което една най-малка част от анализаторите свързаха с онова, което се случи в края на миналия сезон, с техническите директиви, които според мнозина ограничиха Ферари в използването най-малкото на тяхната задвижваща система. Защо се наложи да бъде направена нова задвижваща система? Това вече е друг въпрос, който е много интересен, тъй като те промениха не просто части от задвижващата система, промениха самите горивни камери в своите двигатели с вътрешно горене, промениха всички връзки между мотор-генераторните групи и управлението на автомобила и факт е, че не търсят скорост на правите, поне до момента в тестовете, но от друга страна, действително, може би в никой това не може да каже, в някаква степен онова, което ФИА намери или не намери, но в крайна сметка се споразумя с Ферари, не позволява на Скудерията да достига онази максимална скорост, която имаше в миналите 2-3 дори световни шампионата на правите. Сега, много спорове породи споразумението с ФИА. Лично за мен то е просто потресаваща новина, защото подобно нещо в цялата история на Формула 1 не се е случвало. Или в крайна сметка завиващата система на Ферари е била редовна миналата година и това трябва да се каже и аз не виждам, защото тогава трябва да се сключва някакво споразумение и Ферари да поема някакви финансови ангажименти за подпомагане на дейността на ФИА. От една страна, от друга страна, ако нещо пък не е било наред и в ФИА са наясно с заобикаляне на правилата или с тяхното неспазване, защо не е наложена конкретната санкция. Едно подобно, как да кажа, тайно споразумение е изключително странно, защото в крайна сметка не може подобно тълкуване на правилата, което касае абсолютно всички участници в спорта, да бъде тайно споразумение между ръководната федерация и един конкретен отбор. Тоест, правилата би трябвало да са абсолютно ясни. И затова тръгна и тази подписка, за която пък споменават колеги от немските медии, дали и тя ще бъде осъществена от Тото Волф. Затова всички отбори да поискат от ФИА разкриване на цялата истина за споразуменията с Ферари. Дали това и до каква степен ще повлияе на представянето на Ферари,
наистина предстои да видим, но е факт, че Ферари няма тази скорост, поне в предсезонната си подготовка, която имаха в миналото направите. Но пак, връщайки се на голямата тема, никога един единствен компонент не е определящ за представянето, защото факт е също така, че аеродинамиката на Ферари е много различна от миналата година, че те търсят много повече притискане, има по-голямо челно съпротивление автомобила, а в момента, в който те го натискат, както и партньорите им от Хас и от Алфа Ромео, все пак скоростта е на лице. Просто мисля си, че трябва да минат поне едно-две състезания, за да видим какво в крайна сметка ще излезе като крайни резултати, защото при едно различно настройване на автомобила, примерно с сваляне на крилата, скоростта може отново да се окаже много по-добра от тази, която имаше на предсезонната подготовка. Може и Ферари да крият част от скоростта си, както направиха, примерно, Мерцедес, може би до някъде миналата година. Така че има адски много въпроси, на които нямаме отговори. Има много ваши въпроси, пък свързани с бъдещето на Матия Биното и не е ли време, ако Ферари тази година не се представи добре, а неговите приказки свързани с това, че те, не постигайки един добър резултат в първата половина на 2020 година, трябва да насочат вниманието си към 2021. Тези въпроси са свързани и с неговото бъдеще. И аз си мисля, че ако наистина Ферари пък въобще не се окажат в близка позиция до Мерцедес, в борба с Red Bull или трябва да се борят с Racing Point, защото има и такива прогнози, бъдещето на Биното наистина ще стане много несигурно. Но мисля си, че още не бива да избързваме. Има обаче наистина много теми и много неяснота по отношение, особено на това споразумение между Ферари и ФИА. В крайна сметка какво? Ферари са признали, че нещо не е наред. ФИА са казали, окей, но ние няма да ви наказваме. Ако вие си признаете и вие ни подпомогнете в борбата за пътна безопасност и така нататък, това е много, как да кажа, много нечестна игра спрямо останалите. Ако е така, ако не е така, е добре да има някаква яснота как точно се споразумели двете страни и защо е направено това, нали, чисто юридически погледнато, извънсъдебно споразумение за нещо, което очевидно може би е престъпление или не е престъпление, но това трябва да се каже много ясно. Шокираща беше тази новина наистина в последната седмица на тестовете и ако тя се окаже наистина пък пряко свързана с работата на задвижващите системи на Ферари и те съвсем не са така добри, както в предходните две години, въпреки че би трябвало да бъдат, защото целият опит на трупан от 2014 години, предходните години, тя да направи така, че ти да имаш сега по-силна задвижваща система. Мерцедес категорично се опитва да направят по-силна задвижваща система, но имаха 4 съвсем не толкова малки повреди по време на предсезонната подготовка за първи път от много-много време. Плюс още една, която беше малко съмнителна. Да видим, в крайна сметка, страшно много въпроси, много интересни теми ще имаме, по които да говорим в следващите седмици. Благодаря за вниманието и за многото въпроси, свързани с представянето на Ферари.